Ще има ли конгрес на Българския футболен съюз или няма да има? Кога ще бъде? Ясно ли е или не е ясно? Значи... Има ли кандидати за вземане на шефския пост на Българския футболен съюз или няма? Един ли са, двама ли са, повече ли са? Първите два въпроса мога да ги обединиш в един. Кога ще има конгрес на Българския футболен съюз? Защото то някога се ще има. Викаш, няма мърдане, сега някога ще има. Някога се ще има, ма дали ще е до година, дали ще е по-до година. Гледаме тук каляската. Добре, след последните сведения, които гласят, че щаба на Димитър Бербатов е вкарал една трета от действащите членове на Футболния съюз, като желаящи да има извънреден конгрес в подписка. Извънреден конгрес трябва да има според устава на Българския футболен съюз. Едно доста пространно интервю тази сутрин дадоха тези тримата господа, които виждаме на този колаж. Аз го изгледах цялото, беше ми доста интересно. Между другото, не знам вие дали сте го направили. Интересни неща се чуха. Някои... Малко раничко, но го изчетах. Постарах се да изчета всичко. Някои конкретни, други не чак толкова. Обаче съвсем категорично беше дадено да се разбере, че тези хора имат желание за някаква промяна в българския футбол. Могат ли да я постигнат и как би станало? И другото, което е акцент, хора от зоналните съвети са заплашвани с уволнение, принуждавани, чета, цитирам, да подписват контрадекларации на тези, които бяха входирани преди себе си, са внесени БФС с искане за конгрес. Тоест сегашното ръководство, според Бербатов и екипа му, прави всичко възможно с позволени и непозволени шпагати да запази властта си. И едно допълнение от следобеда, доколкото разбираме, е внесена и внесен сигнал в прокуратурата, Софийска градска прокуратура, за подобни нерегламентирани действия, където, доколкото схващам от написаното в медиите, са цитирани точни имена, футболни клубове, имена на деятели, евентуално тръгнем от чистата фактология, че ако до този момент все пак до преди дни, когато Бербатов и неговия екип тръгна да внася там, където хвана деня за дезинфекция в БФСБ, кога беше преди? Еми не, преди две седмици някъде горе-долу, да. До този момент, ако все пак някой е подценял Бербатов, чух, че много го сравняваха го с предишната кандидатура на Любо Пенев на предишния конгрес и така нататък. Факт е, че все пак тук нещата леко се променят. Димитър Бербатов има събрани една трета от клубовете. Нали? Така. Това има, няма 200 клуба. И да. Се видя значи... с всички клубове. Да, стотини кусо. Опита пак... се да се види. Даде възможност на клубовете да го видят и да го чуят. Виждането все още не се приемаше сериозно, нали? А така просто като някаква обиколка, защото той... той Александър Томов обикаля предизборно, нали? Има накрая с 0-0-0, нали сега. Но, вече след като имаш действително реални една трета минимум подписи, значи това по-скоро автоматично означава, че тези клубове са по някакъв начин за тебе. Това доста променя нещата. Базикаха с Любо Пенев, че с неговите 50 гласа от 500, но сега от 500 приеме, че Любо Пенев Димитър Бербатов и екипа има вече колко? 150-200, нали така? Една трета казаха, че Да, значи към 170, кажи го 200. 530 и нещо или колко са членове? Значи има две. Значи 180 поне. Значи вече това е много драстична разлика и този, кой до този момент е приемал екипа на Бербатов за несериозно, вече трябва да има едно на ум. Защото разликата между една трета и една втора е много малка. Вече става все по-тънка и става стотина глас. Ама тия потенциални действия, за които се твърди, за натиск, за оттегляне на тези декларации, говорят, че наистина е вземан на сериозно Димитър Бербатов и неговия екип. Това също. Факта, че юристите му отиваха да внесат подписката, а охраната на БФС не ги пусне и казва, че вътре има дезинфекция, достатъчно показва, че онези отвътре ги е страх от тези отвън. Факта, че точно тогава дезинфекцираха, говори сега, достатъчно. Тези отвътре, настоящото ръководство, те нали винаги са пледили, че те правят всичко възможно най-добро за българския футбол. Абсолютно. Няма нищо лошо да се получи една, не да се получи една борба, едно противодействие на самия конгрес. Да видим, може пък там някой, стига макар да че в България конгрес. Това е много сложно. Да, точно това ще я да кажа. Обаче въпросът е, ще има ли конгрес и кога ще има, защото конгрес може да има и за тази година. Само дето, ако в устава на Футболния съюз е записано, че когато една трета от членовете искат конгрес, конгрес трябва да се насрочи. Ако не си спазят устава, тогава идва съда, който да ги принуди да си го спазят. И докато съда ги принуди, си дойде време за оне конгрес, който те искат. Ще дойде две години. Тупканата на топката ще продължава. Бербатов, когато беше при мен студиото в радиото преди колко да е било, месец-два, вече ми се слива всичко. Там някъде 3-4 дни.
Обжето се опитах дори да го бъз така да го ядоса малко, с това, че е наивник от гледна точка на това, което и ти мислиш. Може би от нашата възраст виждаме нещата по-различно, защото България съда, устава и тези неща от години не значат нищо в нито една област. От политиката до футбола. И бях сигурен и съм сигурен до този момент, че ще го клатат до последно. Ще се намират невероятни вратички. Ако абсолютно, е дезинфекция, да. Противопожарна ще прави инструкция вътре. Вакцинации и така нататък. Нещо ще се измисли. Да. Но той тогава много така ясно и точно ме погледна в очите и каза, не ме познаваш, ще видиш, че аз ще ги ръчкам до последно. И очевидно си ги ръчка. Добре, обаче, не е той е единственият човек, който би трябвало да ги ръчка. Защото силата може да ви звучи много клиширано или напомпано такова, това е самите членове на този футболен съюз. Ако те имат желанието, освен тия подписи, които са събрали, се ми се струва, че и по друг начин биха могли да го изразят това желание за някаква промяна. Това сме го говорили много пъти. Но, според вас, има ли го този страх у малките клубове от промяната? Категорично да. Абсолютно. Категорично, те са създадени в този период. Те има много клубове, които бяха създадени тук в този период, последните, колко да не казвам, 10 години. Значи, и съвсем естествено, те не може да нямат някаква промяна, зависимост. Когато става въпрос, това в момента в някаква степен го усещаме в политическия живот, всяка промяна, която следва един дълъг период на управление на нещо си, било то на държава или на футболен съюз, в случая Бо Михайлов, колко години направи? Той сега ще кажа, Боби стана... Аз не знам. Той много преди него стана. 2005-та. Значи това са 16 години. Фринк, си го спомням като ми гласува. 16 години тогава, с кратка ваканция от година и нещо до преди малко. Значи, при такъв дълъг период, нормално е да има страх в тези мънички клубове, които много често зависят именно от някакви, сега ще използвам грозна дума, нали, но от някакъв тип подаяние. Подаяние, от думата на, не е грозна. Дали ще топки, дали ще бюджет за дограмата да си направят на стадиона или нещо такова. Това са и достатъчно е дори едно изречение. Няма нужда декларации, натиск, такова. Едно неофициално телефонно изречение, нали знаете там такова, защото тия ще дойдат, ще ви спрат тук това и село еди, кое си там, почвя. Бих казал, че и чисто хипотетично комисиите на футболния съюз, особено някои от тях, също са едно добро плашило за клубове, които скачат срещу властта. Чисто хипотетично, няма как да го докажа, винаги мога да и съдя, който да не си много симпатичен, защото си от другите... Или па някой делегат, който да опише разни един неща, случили ли се... Един делегат, който да е малко по-взискателен като катаджия, който ако искате глуби, винаги ще глуби на пъти, ще намери нещо и така нататък. Така че много е мръсна тази игра. Аз пак ще дам друг пример, бе, като в политиката важно е, когато има избори, е важно кой е на власт, кой организира изборите, нали така? Има значение. Аз бих, без да се бъркам и без да имам опит точно в тия неща, аз бих препоръчал на Бербатов и на неговия екип. Това, което може да зависи от тях много е непрекъснато да търсят изява. Значи непрекъснато не е веднъж, а да се търси възможност по различни медии, нали, да излизат, да обясняват на хората. Защото когато едно нещо се повтаря и то разбира се, ако е адекватно на това, което хората искат, това не може да не доведе до промяна на отношение. Защото със сигурност има от тия малките клубове, които са, абе сега да ги харесаме ли, или пая да е там, там си е по-спокойно при тия. Обществената подкрепа има своята роля. Да, и защото общо взето аз това, което гледам и слушам, те имат одобрение и трябва максимално да опитат, сега вече те си имат там и пиари и така нататък, максимално трябва да опитат да се появяват и да обясняват за какво става дума. Като каза Явор, обществена подкрепа, тук е много важен кос, който реално не влияе пряко на избора, но все повече футболни хора запознати по върховете, а и самия Бербатов го намеква много очива между редовете, УЕФА стои зад него. Или поне някакви там структури на УЕФА. Не мога да кажа цялата УЕФА, Чефер или така нататък. Бербатов, сега се знаеше, че Боби Михайлов има доста дебели връзки в УЕФА. Да, Бербатов отношения. Теодори и така нататък. Боби беше в ръководни структури, в които не е сега и така нататък. Така че не можем да сме сигурни, може и Бербатов да блафира и така нататък, но се твърди, че УЕФА подкрепя или
част от УЕФА или пак казвам, не мога така да кажем УЕФА. Айде да го кажем, не подкрепям и гледа с добро око. Гледа с добро око на кандидатурата на Бербатов, което също е много важно. Ама нека писмо, в което се задаваше въпроса по кой точно параграф се оттегли оставката. Да. То това така, писмо че, не е случайно. А, ясно, че от УЕФА никой няма да гласува и как да се набърка. Те, дали отговориха от БФСН на това? Ясно, да. Ли отговорили, ама не е толкова явно важно, че да го пуснат. Само да ви кажа, че ние говорихме за конгрес на БФС, когато бяхме в старото студио, тук с зеления екран зад нас. И не съм сигурен, че имаш още локдаун или почваш беше локдаун. Много, е, нямаше още локдаун. 2019 година и сега се мача с Англия. С Англия, бе. С Англия, когато ставаха там скандалите с расизма и това. Мале, те тогава ли си... А, те тогава си подаваха и казаха, че... Да, две години. Бе, две години става, нали? Това ми обяснявам, бе. Не, аз се замислих, че те тогава подадаха получи, че правят конгреса на пролет, по дойде пандемия. Щаха да го правят март месец, после го казаха октомври, ноември. Това е най-великото тупка на топка. Значи го... Значи го... Страшен дрибъл. Венцер го беше казал, дай тази тупка ме топка, тъй като не знам, но забележете, конгреса не е най-важното. Важното е какво би се случило след него. Ако имахте възможност, питаме феновете, да изберете президент на Българския футболен съюз, кого бихте подкрепили? 94% кандидатурата на Димитър Бербатов, 2% кандидатурата на Борислав Михайлов. Оставихме и трета опция. Ако случайно се появи някой друг кандидат, тип, примерно, Христо Проточанов и Ивайло Дражев, последните кандидатури сега в момента изреждам на Прима Виста, ако се сетите за още някой, такъв подобен кандидат, някой от тях биха ли подкрепили? 4%. Сега ще помоля само да ми кажат горе-долу колко човека са гласували в тази анкета. Ние нямахме ли анкета? Имате ли доверие? Това ръководство беше 90 и кусне, аз се бех поръчал за, имахме, за доверие към ръководство ли беше? Да. Над 1100 човека са гласували от този следовет на сам. Искам да кажа, че доверието към това ръководство не е нараснало много. Не, така като забелязвам, феновете доста харесват това ръководство на... Както казва Вети Стефанов, да ги видим другите. Явно тези много ги харесват. Сега това е добре. Гледайте допълнително видеосъдържание от предбанята онлайн само на сайта maxsport.life.